Ако си крив и ще те направя ръчив, очаквай срив на системата. Знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената. Ела на арената, да ти случа системата. Здравейте, шуби боксер, аз съм Веном 96. Да! Здравейте ви, боксери, аз съм Спарко, и както е познато по ресета с Суке. И сега снимаме. Здравейте, геймер ви бокс, аз не съм Даймортал и днес не мога да се измъкна от водата. Как се измъкна, бе? Къде е под водата? Къде е, бе? Смъкна под водата. Айде, бе, мое, бе. А напиши на клончер так кил в това, бе. Конзолата, бе, не в чата. Конзолата... С едно от CS конзола, също. Швипс. Не става, е? Добре, Лека, некни се. Йеп. Окей. Диска... Къде е, бе? Какво трябва да чакам Immortal? Не, той ще влезе за нула. Китайке. Ей! Ям милинка и няколко вафлички. Пето... Опа. Ио! Е, верно, ела вижте това. Ела вижте това. О май гай. Клекни я виж. Ио! Как те гледа се едно... Окей. Добре, върнахме се... Окей, върнахме се. А, и морда продължа, ма. Да. Ела, хорейшо китайци. Ааа, хорешо китайът, езерто. Еее, фак е! Самурай китайски. Как си, пич? О, я стоя. Мадо фак! Хамили йоу! Ти са тези нинджи, бе. О, е. О. Аз сурих портата. А, ес. Драган Минчев. Ти от колко далеч е толкова ти искат бър... Хорешо! Пум! Пум! Отгоре е Хорешо. Е да, верно, това беше пешо другото. Ние вчера стигнахме много напред, така си играхме без да снимаме. Да, обаче... Мистър Жилетка. С Мистър Жилетката. Обаче е... няма да го включим в тея. Е да, защото това си наш епизод, така си си ги почнем. Иначе, между другото, бях сигурен много напред бати Хорейши от тия червените големите. Е, сигурно, е колко е тази града, стрелям по него. Това, това е Буда, върто. Е, толкова висок беше. Бах ти изрода беше. Okay. Ние направо се насрахме, обаче губихме за това. А, мога да дойдете при мен, ако искате. Аз си взех помпа. Тя идвам. Ти ако сега си взел портал. Аз съм прецакал. О, Узи! No да, shit! Аре, летящия кретене! Летящия бъса, врато. Летящия бъса, е! О, мога камехаме! Камехамеха! Те мога да правят камехаме! Сериозно ли? Да, бе? Тук не трябва нещо се събира първо. Гри, камехаме! Старче, хаме! What the shit, братото! Нинджа Форд, ала! Падна от майната си. Нема да бараш. Мото виномче. Аре стига, бе, пак ми спана от на скайп. Удри. Туп. Умри от кем, бе. Ей, Хорешо е горе. Хорешо, не Хорешо. Ще го пречукам. Аре, Хори. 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 Ой, ес, никнейм на Хорешо. Аре, паре го, е. Убиваме всичките. Абе, няма ги убиваме всичките. Фрай аут! Оу, последната част от милинката я изяждам наведнъж. Има някакви зад нас. Взедам милинка, ха! Лахлаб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 abab То не е магаре, бе. Магаре. What the fuck е това, бе? Магаре с такова... Съседно са го убили. Я съм ръни. Това не е магаре. Магаре, бе. Виж го това са. О! О, къде ти иде? Аха. Аре пи, магаре. Аре идете.
Параде! Педал! О, шит! Туп! Това майстор! No, what the shit! И аз предположих, че това трябва да го разбие. Отиш! Аре, о ма гъбе, пешо! Не, това голям машина, да, как се казва? Ма нищо, то не е толкова голям, колко ни дето широко бихме. Машината! Е толкова висок горе, гдето са ви стрям. Да. Малко бихме за някакво куршума с RPG. Ра малко хелп, че те хем каме хамета, хем... Машината си изтепах. Сега сме ги пуснали само с 10% да са по-силни. Че да ма малко по-бързо минаме нива. Да, и че са тип. Няма да не се опитам с някакви MLG-та, ние просто превъртим играта. И затова играем с Infinity Ammo, да не по-фон да ги трошим с какво си искаме. А не само така, нека се спотваци. Паяци! Право ги си пах, викайте ми Веном със сипвача на паяца. Веном да сипвача на паяца. О, мъгъл, бе. Бре, има някакъв червен горе. Хорешо. О, хорешо! Хуши! Хуши, врато. Хуй! Бате... С един куршум, два клона. А ти с кой тър... Ето нормално, в това смисъл, ти се... Тя помпата, брат, се разделя като стрелнеш, аз се влязах към 15... Към 15 куршума някак ги разгледах. В смисъл... А, толкова дупки. Е, вижте, гледайте. А още, ако се още по-надалеч, още наплаче го разгледах, гледайте. Така че тия клоните, колко по-далеч ги стрелям, толкова повече мога да оцеля. Обаче по-малко демич им би, разбира се. А нещо ги спамва тези паци, бе. Е това там ги спамва. Кое? Е това там. Ви ги спамва, бе. Гейското. Кое е гейското, бе? О май гад! Ето, бе, аз го минах. Ето, ама как може толкова жалки, бе. Виж ги носят тортички, бе. Тортички с динамит. Това е фешн. TNT. Динамайте! А, какво е това пръсенче? Я се чудо. Сега сме в Луна парка за кратене. Бой по Юпитър. Чао, ти ли го за това? Аз взех Юпитър. След тук трябва да имаме... О, мадафак! О, ес, Елит Форса, дяда сила. А съб машин узи. Право между очите на циклопа, брато. Между окото, бе. Очите, бе. Между окото на циклопа. Казва се очите. О, не. Уааа! Оу! Нека мене пшшш. Само. Петора. А, вие ще ме репнат май така ме. О, не, моля ви. Вие сте добри старци. Летящи изроди тапаци неща. Е, дай броня, бе. Дай броня, бе. Къде го то? Дай шиваната броня, педал. Добре. Аромрива нещастни. Ай, забелязах, че много хора се дразнят, че не намираме тайните места. Да, тайните места не намираме. Тук е за тайни места. На нас се ни пука за тайните места. Иначе това с баскетбол го знаем, между другото, някой беше написал. Ние го знаем, даже върнеш играхме баскетбол, вече не можахме да вкараме. Даже мога ви кажа точно на кой левел, даже ако не се лъжем, мисля, че не сме го стигнали тоя левел. То е един с Canon левел, де ти играеме. Йоп. Там и... Омриха ме, умри. До него, или ако сме го минали, не си спомням, ще играем баскетбол. Ще играме баскетбол, нали? Ама не мога вкараме, иначе го знам къде. Той отстрани на един храм. Даже имаше на това ниво едни много готини колички, където се карат. Това е това? Там трябва да отидем. За да ни отключи някакъв, но включ май. Някакво такова, бе. Аз тук имам въфличка. Ага! Прикривайте, ма! Абе, това е! Аре, бе, няма аз взема и куджове, негрите винаги трябва да вземат куджове. Си негър, бе. Айде, отиди за... Панеш. Отиди при къщичката, дай. Давай, то дете на Виенското колело, бати нещастни. Аз цепа, ама си цепа по някой. Тук две Виенски, три Виенски колела, бе. Трррррр, айде, хуй. Три Виенски. Три Виенски колела, бе. Това трябва да бъде тъпи Луна парк, само с Виенски колела. Три, о, да, да си на три. Поне не бях служили гондола, алба. Да. Няма пари, сеш си. Бойко Борисов трябва да инвестира. Бойко Борисов трябва да инвестира.
добре, някакви клубове, някакви старци ми цепят това. А! Боли бе! Левал! Оооо, робот! Я мрете там. Мрете там бе, мрете там бе! Роботи се чувате, ма нищо. Няма задържам, ще се правя целия разбор. Окей. Я си... Ще я канеш. What the fuck, тя стреля по мене? Скайп. Пичове, къде сте вие бе? На град Китай. Чувам си факаното. Верно ли? Верно ли? Да, малко. Значи не е нужда. Мри, Гошо! Гошо. Аре, мри бе, мри бе, писни от тебе бе. Мен тука бе, рейпват някакви топки бе. Аз ще умра! Аз мръв. Да, вие си ги бите, аз тук си почувам. О, така ли? Ами аз ще се даде така. Не, виж се бамба, аз ги чакам само на дот. Язик прибиме.